че... Кой влезна? Спартак? Не, още някой. Юмир! Чест Николай! Николов е! Махай се! Абе някой влезнал е! Ето го на дървото! Това е Спартак и тук. Здравейте! Ако искате ето такъв скин, също не печете. Всъщност този е доста як. Това е Slimy D Games! Както знаете той... Геймър 162, я се разкарича. Николай! Махай се! Махай се! Да го убием! Убий! Аз стивам. Идваме Павлов да те убием. Илана, ти пази къщата. Ето ти още такова. Добре, Slimy D Games и... как ти беше? Той за динамит. Ето Илана, ето ти това геймер. Илана, той за динамит. Вземи го Илана, вземи го това дърво. Ето аз ти го дадах. Аз имам много дърво. Къде е това? Ето го Павлов. Елате да го убием. Не, Тереса, ти стой там! Аз скопах се трапе. Не, Тереса, ела при мен ще ми помага. Идва мама, аз правя печка! Добре. Абе, дай да Спартак, той ще направи специфически. Махай се! Това е шоу с Илана. И включваме кой си искаме. Теб няма да включим. Трябва ти мене. Чакайте, ето го то! Ох, извинявай. Виждам му името, Видяхме на трапника, сега ще го убием. Потрепах кокочката с един удар. Къде е? Виждам му името, ама не мога да го открия. Къде е? Добре, той се изключи, така че вече нямаме проблеми. Да, но... Той идиот. Да. Ние пак ще го убием. Да, но има малък проблем с Спартак. Не знам къде е къщата. Ето го е! Пак е тук! Кой ти е? Там само за Майнкрафт. Да. Я къде снимате? Бегай, бе! Много си тук. Сериозно много си тук. Здравейте са, имаме тук двама нахалници. Хора, ако искате, включете се. Както влезете, този нахалник отново влезе и с Slimy D Games отиваме да го убием. Да. Кояне? Тихо! Чакай да изключат това. Тук някой ми е направил капан. Не е капан, бе. Това не е капан, аз тук такова медей. Това не е капан, аз тук се строя. Кояне, като Аз съм аз, не пиеш. като свършите Само да си ми го записа, ще ви даде ли аз да играя? Не. Ой, как точно. Кояне, ако имаш памет, може да го направим поне 40 минути. Добре, да ми взимаш стъклото. Той Николай съм. Добре, имам памет. че този, който влиза е Николай Павлов Държакос. Името му е... Как ти е име? Idiot.bg. Той е, Idiot.bg. Той е супер нахален. Цялото име. Той е толкова малумен. Знаеш, умираш в 12 часа през нощта. Той е толкова малумен, че с Slimy D Games отиваме да го убием. Кой е Теди? Теди? Аз Slimy D се връщам в къщата да помагам. Този вляза пак. Помощ! Кой му удари? Само Добре, хайде. Аз имам едно стъкло. Само се махнеш след това ще... Ники, пак е на вашия сървър. Абе този път Ники Стигало е, това съм аз. Къде се биете? Николай във вашия сървър, нали знаете? Ще се бием, Стигало е. Стъпа се зомбите идват. Идва майка ти. Идва майка ти. Той пак влезне бързо. Елате да го убием, Ма той се скри до гледаш. Аз го видях къде се скриме. Къде? Мъжете отиват да ни бранят, но жените отиват да строят къщата. Аз ще наблюдавам. Виждам ви. Откъде е? Къде е? Аз съм близо при къщата. Защитавайте се, защото защитавам къщата. Мен мастера! Хора при това! Вижте къде се качи Slimy D Games.
най-добрият. За сега той е най-добрият от нас. Прел е сам 5 метров кораб. Престани! Скай се от сърфера! Тук има една печица. Зомбите ще дойде, бе, направете си лекла. Илона ли? Илона? Където? Да, точно така. Видяхте, Илона се някой махне. направи тук. Той Може ли аз да се сложа? Хора, Ще ви помагам. Що сега ще бие звънеца, така че може и да Да спрем клипа. да знаете, ще продължим след малко. И намерих някой маг в моите сървъри. Това е Илона. И за сега влизам в... Искам да ви покажа едно нещо много смешно. Гледайте. Добре, извинявайте. Добре, чао, драги зрители, ще се видим другия път.